многобройни са героичните епопеи на българина по неговия път към свободата и за осъществяване на националния идеал за национално обединение. Многобройни са героичните епопеи. Априлската, Шипшенската, Одринската, Добруджанската, Дойранската. Знаем ги, помним ги и ги обичаме. Почитаме ги. Мислим за тях като за нещо, което се е случило естествено. Нещо, което има своето устойчиво място в йерархията, в архитектурата на изконните български и общочовешки духовни ценности. И как би могло да бъде иначе? Какво бихме били ние, ако нямахме историческа памет за онова трагично, но славно априлско въстание, в което българинът кали своята способност да добие вяра, че неговото освобождение е възможно, и още повече, кали готовността си да умре за своята свобода. Какво щяхме да бъдем ние, ако нямахме историческа памет за безпримерния героизъм на нашите деди по време на Балканската война, за освобождението на Македония и Тракия и на онази неистова воля на нашите деди да свалят за последен път робските окови от ръцете и краката на майка България? Какво щяхме да бъдем ние, ако нямахме историческа памет за онази неистова воля българска, която направи възможно да бъде превзета непревземаемата Одринска крепост? Какво щяхме да бъдем ние българите, ако нямахме историческа памет за онези времена, в които българинът направи възможно да запази за държавата си най-важната част от доброто? Време на българската епопея и навред има паметни български места, свързани с Първата световна война, с Балканските войни, които показаха безпримерен героизъм и дадоха урок за сетен път на света как българинът брани и убира за отечеството си. Подвигът на нашите деди е повод за европейско самочувствие и за национално достоинство, защото усилията и делата на нашите деди са част от усилията на човешкия род, на човеците в стремежа им и по пътя за осъществяване, за даване и запазване на живот, на светлина, на история, на права, на свободи и на бъдеще. Гордеем се с нашата история и знаем, че историческото безсмъртие иска даване, а не вземане. Нашите деди дадоха. Сега ние пазим, почитаме и трябва отново да даваме. И мислейки в тази посока, се сещам колко сме задължени на Иван Вазов, на Захари Янов, на Йордан Йовков, на Димчо Дебелянов, за това, че със своето перо те направиха възможно ние емоционално и по художествен път да пренасяме историческата памет от поколение на поколение, а тези след нас на своите поколения и така, докато ни има на този свят. Разбира се, че сред национално-освободителните ни епопеи Шипшенската блести с особена магия. Това е така. Не знам дали защото Шипшенската епопея има щастието и късмета да бъде възпята и увековечена от патриарха на българската литература,
от нашия вечен учител по българщина, от най-проникновения човек и познавач на българската история и на българския национален характер, Иван Вазов, в неговата знаменита ода «Опълченците на Шипка». Не знам дали защото този връх висок е и сега България цяла нази гледа и всички ние, заедно с величествената природа, ставаме съпричастни на онези високи духовни пространства на Христо Ботев, на Хаджи Димитър, на онези високи духовни пространства, по които, убедена съм, все още броди неукротения дух на караджата. И дали защото на този връх чутовен, като шепа спартанци под сганта на Ксеркса, един малък отряд от български опълченци, заедно с финландци, руси и румънци, успя в края на краищата да реши съдбата на тази тежка война, съдбата на българския народ, съдбата на българското отечество и възстановяването на българската държавност, което беше толкова близко, толкова добре и съкровено подготвено от целокупния български народ, че никой не се съмняваше в желанието и в готовността да даде живота си за свободата и за новата държавност на нашето отечество. Ето за това този висок връх Шипка е паметник на историческото безсмъртие. Историческото безсмъртие, което се прави с даване, а не с вземане. С високи духовни идеали и висока нравственост. Ето за това, докато има разумни и признателни люде под слънцето и на тази земя, славата на този връх, на неговите защитници и на техния величав подвиг ще се носи от урва на урва и от век на век. Нека да ни е честит празника на всички. Поздравявам домакините, поздравявам областния управител, кмета на Габрово, поздравявам църковната власт, техни превъзходителства, народните представители, поздравявам целия български народ в границите на българското отечество и всички българи извън родна България. Нека на всички нас да е честит празника. Бъдете живи и здрави и да празнуваме достойно. Благодаря ви. Венци се поднасят от името на председателя на Народното събрание, вице-президента на Република България, кмета на община Казанлък, кмета на община Габрово, министъра на отбраната, народни представители, началника на отбраната генерал Симеон Симеонов,